Здравейте! В днешното видео моля да останат само хората, които са си задавали въпросът защо привличам един и същи тип хора в моя живот. Вярвам, че доста хора след определени ситуации са се питали защо в живота ми идват все едни и същи хора. И съответно и емоциите, и преживяванията, които ми носят, са еднакви. Моля да останат те, защото днес ще попитаме моите таро карти защо привличам един и същи тип хора в моя живот. Както обикновено, намислете се типа хора, които според вас привличате сега, дали в любовен аспект, дали чисто като отношения приятелски. Но помислете за тях. Така ще понаредя малко карти и после ще поразсъждаваме над тях. Взеха да ми хвърчат. Надявам се да се вижда. Много ми хвърчат картите, говорим се. Така малко да ги направя. В твоя живот идват хора, които те поставят в отбранителна позиция. Винаги стоиш на щарек и чакаш нещо лошо да се случи, нещо да се провали. В всеки един момент очакваш нож в гърба. В живота ти идват тези хора, защото ти си проектиран по такъв начин да оцеляваш в тежки ситуации, а не да споделяш с хората около теб. Тежки разочарования са минали през теб и всяко следващо е оставило дълбок белег върху душата ти. В живота ти идват хора, които непременно искат да побеждават. Чрез манипулации, чрез нечисти действия. Хора, които са готови понякога и през трупове да преминават, както се казва, но да са победители. Тези хора идват в живота ти, защото ти обичаш трудностите и лесните неща не ти харесват. Само ако спечелиш трудния човек, победата ще е истинска и ти ще се наслаждаваш по някакъв начин. За теб това е предизвикателството, а не лесните неща. В твоето съзнание любовта е равна на борба, а не на мир, не на споделеност. Сякаш никога не ти достига онова, което е вече в ръцете ти и все се надяваш да дойде нещо така по-добро. За теб всеки човек с потенциал за взаимност е сякаш лъжа, сякаш не вярваш. Срещаш някой, тук харесваш го, започваш да изпитваш чувства, дори и в следващия момент нещо те кара да бягаш. И изведнъж сякаш искаш да се спасиш, сякаш да си тръгнеш, нали? Въпреки добрите неща, които идват тук около теб. Според мен това е така, защото вече не вярваш в това, че ще срещнеш идеалният
онзи, който ще ти даде всичко, онзи, който ще наричаш моята сродна душа. Дори с цената на това да ти е тежко, да те боли, да ти е трудно, предпочиташ да си тръгнеш, да си отидеш. Сега, тук на дъното на колодата виждам светът. Всъщност кармичният цикъл трябва да бъде затворен. Едни и същи хора идват в твоя живот, защото ти не учиш уроците си. Не се получаваш. Не намираш отговорите. Вселената ще ти изпраща отново и отново едни и същи хора, докато не преосмислиш къде грешиш и какво не бива да повтаряш отново. А промяната всъщност трябва да дойде от теб самия и да започне първо в теб. И чак тогава да очакваш в живота ти да дойдат нов тип хора. Хора за споделеност, за партньорство, а не хора, с които да се бориш и от които да се отбраняваш.